Дали бе? А не бе. Дали бе? А не бе. Дали бе? Влиза тарикатка, психома е сладка, не я прави на шматка, решили ще изпадка. Яко се облича, после се съблича, тя е точно твоя вайб и сега е яко хайп. Bad boy, секси бой на реплей. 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 На реплей, на реплей. Плей, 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 плей. Ако ти дойде новото парче, мания за слава, здраво те тресе. Сега до небето, запали поршето, карай там където. Ле-ле-ле-ле-лей. Дали бе? А не бе. А сега